Аз съм украинка, която живее в България повече от 4 години и за мен Европейския съюз е свобода да избереш къде да живееш, къде да учиш, къде да познаеш повече хора. За мен Европейския съюз е безпрецедентно пространство на гаранция за човешки права, на солидарност. За мен като родител е важно да бъдем в Европейската общност, за да мога да предам историята, да мога да предам традицията. Европейския съюз и въобще всички останали европейски държави имат уникалната култура на това да си общуват и да обменят. За да превъзмогнем различията си в името на социален и икономически растеж. Заедно сме силни, защото можем да си сме креативни, да си помагаме, взаимно да откриваме нови истини и да бъдем полезни на себе си и на цялото общество. Заедно сме по-силни. Съединението прави силата. Колкото и малки да сме, заедно мечтите са големи. Заедно естествено стремеж на човек да успее в живота. И ние всички сме граждани на Европейския съюз, затова трябва да бъдем заедно. Без комуникация с другите и без заедно с другите, всъщност ние ще загубим тази възможност да се обогатяваме и да бъдем все по-развиващи се. Аз вярвам в Европейския съюз, защото смятам, че националната демокрация е по-устойчива, когато е в съюз с други демократични държави. Смятам, че трябва да сме заедно в ЕС, защото Европейският съюз е онази обединяваща сила, която ни прави едно цяло във времена, в които всички сме някак обременени от собствените си различия.